Имаме много проблеми с федерацията и ако не могат да ни помогнат и не се отзоват за финансирането, ние имаме голям проблем с тях. Най-вероятно ще гледаме също и за в чужбина, защото по някакъв начин ни трябва да финансираме. До сега сме се финансирали само от наши, от на треньора ни средства. Не може да продължава така. Ние сме горди да играем под българското знаме, но ако има вероятност да сменим държавата, може и да обмислим този вариант. Ние ще тренираме благодарение на нашия министър Красен Кралев, който се отзова мигновено и ни помогна. Най-вероятно ние ще започнем да тренираме и започваме да се подготвяме за Рио в зала Армеец, в тренировъчна, да може да имаме и нужните спаринги там и най-вероятно ще подновим тренировките си в зала Армеец.